Окей, продължаваме с това. Оле, боснах с това, че си гадно. Буде едно да се блъснеш. Аз съм четвърти, не искам да съм четвърти, искам да съм първи, трети, трети. Умори се. О, не, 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 не. Хаме, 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 не, пети, не искам да съм пети, ти си гаден, умри, ти си гаден, аз не знам къде съм, оле, аз съм четвърти. We start from the bottom, now we up here, we start from the bottom, now we are ducks. We start from the, едно, две, три, now we are ducks, we start from the... Bottom now we all here. We start from the bottom now we are. Хоп! Хоп! Прискочих ли те? We start from the bottom now we are. Чай! Окей, аз съм трети, аз съм трети, аз съм трети. Минах втори. Не знам как. We started from the bottom, now we all here. Има един мъртъв. Оле, аз съм на второ място. Suck you guys. Дади ми карта някаква, ще ми дадеш. Оле, две звезди. Е, някакъв пич. Я. Shiny magic beams grew amazingly tall. Good games. Аз съм патица. Аз съм с пате. Кеф има. Има и лилаво даже. Някакъв пече с лилаво. We starting from the battle now. Трябва за да пееш като... Рейк трябва да пееш подобно. Starting from the bottom, now we up. No. As I'm ready. Ready up, ready up, hurry, всички. А така, че нямам много време. Трябва и да обядвам, че 1.31. Гладен съм. И трябва да сме... We starting from the bottom, now we up. Окей. Okay. Ще се сложа на краката клавиатурата. Окей. Okay. Аз съм Рокки. Run like a motherfucker! Run, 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 run! Оле, не, не се спава, бе, глупак. Ти си. Да! Окей, аз се чем отгоре. Заема се, че бара аз. Това е втората обиколка. Е, аз съм толкова назад, как може. Сега си мъдри, ле. Майнаци, това ще го завършим последен. Е, сега де? Сега де? Миналото втори, сега последен. Искам да завършам последен. Пудно някой от вас да се спъни. Пудно! Къде ходиш, бе?
Извинете, но не е ли опасно да... Оле, сп... Качи се горе. Финалната обиколка. Направо всичко това го скачам. Не, ще завърши последното. Тая карта не ми е много. Тая карта я мразя. Ето. Мразате. Да, тайм овър. Двамата ни сме още стигнали до там. Окей. Аз няма да получи 100 стоито една карта. А, не, 3 звезди. Я. Стигаре. Не, не. Окей, вече път. На спид картата с мисия на... Мисия ще стане кеф за фото. Та карта ми е доста добра. Окей. Синхронайзинг. I'm going to crush you. We started from the bottom, now we all ducks. Искам сега това да го настигна и да му се натисна на главата. Да му удара главата. We started from the battle, now we all ducks. И... Двойна засилка даже ще активирам. Double boost! Спри. И... Докусни се до това е Double Boost! Double Ultra Boost! Окей, спри са. Успокой са, момче. Поне втори искам да завършиш. We starting from the battle now we all here. We starting from the battle now here. Тотали го настигам. Настигам ли го? Настигам ли го? Настигам ли го? Да, и съм втори! Браво! Да. Чак, толкова се заребих, че давам звуци на... Да знам, животни. Изморих се. Оле, не. Няма и един, който да е стигнал. Толкова сме прота. Сега level up green cheek. Ще се позна с тая Рики. И на дома. Рикай! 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 Как Рикай! Окей. Същата карта. Ох, спим се. Днеска не съм спал. Гъла. Та-да-да-да-да-да. Та-да-да-да-да-да-да-да.